Есента е магия. Достатъчно е само да се вгледаме в пъстрата палитра от светило короните на дърветата, да вдишаме опияняващият аромат на озрялата земя и да зърнем приказното обяние на есента. Експлозия от блясъци, пишни цветове и очарование. Такъв е сезонът на художниците и поетите. Изведнъж, блисна бляскав, ласкав дъжд и внезапно помежду ни опна той прозрачни струни. Слънцето с ръка погали, тези струни засияли. Тихо над земята прозвънна, радостен напев прозвънна. Изведнъж, бляскавият ласкав дъжд се усмихна и подхвана тази слънчева подкана и навред се блисна песен. Беше есен.